Там, дето се види Балканът високи, край дола Тракийски на южна страна, да пуща стремливо плещи си широки, величествен, страшен и правка стена. Там, дето се вдигат на мрамор основи, сред хълми зелени покрития с цветя, де всичко шумува, играй, песнослови, зефир, водопади, връбчета, листа. В туй весело място, рай земен, прекрасен, издига се малком с жълти стени, скит древен и жален, кът спомен безгласен, те с хубости нови на старите дни. Наокол е шумно, но в тази ограда е глухо, безмълвно, сегдашен е сън. Едвам си зачува до тук водопада, кой пени сгръмливо бухти си навън. А в то скит спокоен, скит стар християнски, на черквица се бор възвишава на стол великански и върха си черни в облаци кри. Кът кедър вековен в ливанска пустиня, разперели клони потънал в мечти, свещени и тайни. На стара светиня, на гробови неми той сянка държи. Монах белобради, старик 100-годишни, го помнят сетолък голям. Нито пък са чули от хора предишни, кога му е корен забоден бил там. В нощ тъмна и мрачна, внезапно се чува от горски усои грамовен, див глас и хала ужасна завя, залудува с нечувана ярост и гняв до тогас. Долените жално ихтяха, пищяха полята в борливата нощ. Балкан се тресеше, горите ревяха и всичко поваля стихийната мощ. Кът винаги борът сърдит, непокорен, се бореше храбросто и страшно духло. И в този бой отчаян, изкъртен от корен, с шум грозен простира гигантско тело. Падна веч и как е величествен, жален, прострян на земята столетния бор. До снощи той беше тъй горд и начален, чело му летеше към синий простор. Тогава отихна виявица люта, гиганта надменни кът стрепет срази, и пълно от почет към жертва прочута, тя място отстъпи на скръб и сълзи. Благодаря.